Аз на другата част на студиото, където е Зорница Русинова. И първи ми въпрос към вас е, заместник министър се пак на социалните грижи. Виждали ли сте тази страница? С тези иероглифи ли са? За съжаление, не съм виждала тази страница. Нямам представа какво представлява страница на ромската декада и няма отношение към ромската декада, но целта на Националния съвет за интеграция цели да обедини усилията на всички институции, когато говорим за интеграционни процеси. А ако те не са се събирали повече от две години, какво точно се опитват да обедини? Няма отношение към председателството на Съюза. Въпросът е, че когато говорим за интеграция, говорим за социална интеграция. И когато говорим за социално включване, тук ангажиментът е не само на Министерството на труда и социалната политика, а и на много други институции. Добре, но хората какво ще разберат? Поредните 80 милиона в случай, които отиват незнайно къде, за да може определена група от хора евентуално да се потърсят работа. Определена група от хора обаче от ромския происход. Категорично това не е така. Не става въпрос за пари, които са насочени към ромска декада или към роми. Става въпрос за част от средствата по оперативна програма развитие на човешките ресурси, които ще подпомогнат общините, местните власти в една изключително важна тема и приоритет за нашето правителство. Това е справянето с неграмотността. Не може в 21 век да има неграмотни деца и деца, които не ходят на училище, което е предпоставка за бедност, предпоставка за ниски доходи, социални плащания. Кой забранява на децата към този момент да посещават училище? Напротив, никой не забранява. Дори ангажимента, който ние сме поели, е да има репресивни мерки спрямо родителите. Образованието е задължително. Спрямо родителите, сега ще обделяте милиони да накарате някой да заведе детето си на училище? Напротив, целта на тези средства са, те не са насочени към роми, те не са част от средства за ромско включване. А към кого са? Да, не е ромско, защото не го споменаваме като един лош пример. Тези средства са насочени да подпомогнат общините. Разликата на тези средства и тези проекти с всички останали проекти, свързани с заетост и социални включване, е, че ние сме договорили с Европейската комисия да имаме възможност за така наречените интегрирани проекти. Знаете, че голямата част от проектите по оперативна програма развитие на човешките ресурси са или за заетост, или за социално включване. Тук имаме възможност да направим. Какво означава заетост, социално включване и към кого е насочено? Насочени ли са тези 80 милиона лева към 12 000 души, които са... Не. Тези 80 милиона са една голяма схема с два компонента, която първия компонент е 50 милиона, втория компонент е 30 милиона и втората част на тези средства са насочени към общините, които ще подпомогнат тези интегрирани мерки и с инфраструктура. В първата част за момента има получени около 50 концепции от общини, от които само 28 са одобрени на стойност 25 милиона лева. И за какво ще отидат тези пари? Добре, кажете ни с думи прости. С думи прости, общините в партньорство с неправителствени организации, с работодатели, едно от изискванията на тази схема, задължително общината да работи с работодател от региона, в който се изпълняват проектите, защото ако нямаме сигурност, че родителите ходят на работа и не са интегрирани на пазара на труда, те няма как да имат доходи и няма как наистина да имаме преодоляване на бедността. Чути го каза Цветелин Кънчев, ако един човек го мързи и го боли, дори как ще го накарате да отиде на работа? Да, ако тези 80 милиона лева са насочени към 12 000 души и ги пресметнем, около 6-700 се падат на човек. Както казах, има стриктни ограничение спрямо размера на това какво може да се получи от един човек. Това са европейски пари, към колко души ще бъдат насочени? Средствата за заетост са насочени към възможност за квалификация, възможност да бъдат подпомогнати работодателите да интегрират тези хора на пазара на труда. Хората сами ли трябва да кандидатстват, за да се квалифицират? Не, хората не кандидатстват сами. Хората кандидатстват през проект, който е подготвен от общината. Затова наблягам на местните власти, защото в случая нашия основен партньор в политика са местните власти. Местните власти най-добре знаят какъв е проблема. Дали в Сливен, в изолираното гето, трябва да се работи с здравни медиатори, с образователни медиатори, които да влязат вътре, които да подпомогнат, защото това са поколения, които не са ходили на училище и не работят. В един град като Сливен, в близост до гетото, няма детска градина. Няма как ние да очакваме, че децата ходят на детска градина, като най-близката детска градина е на 5
5 или 6 км пешеходно разстояние и се минава през необезопасен прелез. Това е целта на тези средства, да подпомогнем общината там, където е необходимо да създаде предпоставки децата да ходят на детска градина. Понякога родителите много повече от 5 км, включително с автомобили, да има възможност да бъдат включени в образование и най-вече да се създадат реални възможности тези хора да не са в общинските програми да метат улиците, така както често се е случвало до сега. При всичко изглежда изключително розово. Квалифицирани. Всичко изглежда изключително розово, само че на фона на декадата за ромското включване, където са изтекли много пари, не е ясно къде точно са отишли. Ако наистина питаме хората, какво разбрахте вие от ромското включване, тези средства нямат нищо. Не са разбрали. Тези средства нямат нищо общо с ромското включване. Пак сигурен съм, при условие, че са насочени към уязвими хора. Общини, кои са уязвимите хора, питаме. Ще създаде ли това напрежение от обществото, ако тези пари са насочени към ромите? Целта на тези средства е не да са насочени към ромите, а да са насочени към социално изключените групи. Затова целта на схемата е подпомагане на интеграцията на маргинализираните групи и в възможност, дори и в случаите, в които общината заложи маргинализирани групи или беженци. Ако има българи, които живеят на прага на бедността, но трябва да се квалифицират, кой ще ги потърси, за да се включат в тази програма? Това е целта на общината и целта на включването на неправителствените организации, защото знаете, че хора, които работят, това е работа на управляващия орган, става въпрос за европейски средства, няма как да има различен контрол към тези средства, както всички госпожо останали. Госпожо Русинова, на мен ми се стори изключително странно нещо. Достъп до заетост, нали така? Образование, социални и здравни услуги. Кой е ограничил социалните услуги, здравните услуги, образованието и заетостта на тези хора? Никой не ги е ограничил. В случая подпомагаме възможността по едно и също време да се случва подпомагането на хората така, че да влязат в заетост, в квалификация. Децата да бъдат подпомогнати с образователния процес, защото много често наистина има нужда да бъдат подкрепени семействата, когато децата ходят на училище с допълнителни уроци, в някои от случаите и с езикова подготовка, с това да бъдат мотивирани и задържани, и тук наистина разчитаме на голямото партньорство на Министерството на образованието. В много голяма част от случаите, когато говорим за облекчен достъп до здравни услуги, се включват здравните медиатори, защото част от хората нямат представа какви са правата им, какво трябва да направят с ваксините на децата, как трябва да се водят децата за до преглед. За правата не съм много сигурен дали не си ги знаят, госпожо Русинова. Идеята на тази подкрепа е да превентираме точно това, което се случва кога в момента. Кога е финала на програмата? Финала на програмата за сега е 2020 година. Различна е стоеността на всеки един от проектите според нуждите на всяка една община. Те варират между 100 000 и 500 000 лева. И гарантирате ли, че тези пари няма просто да отидат някъде, никой нищо да не разбере от тях, никой никъде да не се включи. Това са всички контролни, органи, които до момента контролират оперативна програма развитие на човешките ресурси, а за сега тя е програмата, в която нито е имало констатации от Европейска комисия, нито от национални власти с финансови корекции. И бих казала, че контролните много системи може работят. Да се разбере, обаче, но има, в случая много ще разчитаме и на гражданския контрол, и на медийния контрол в тези проекти, защото целта ни е наистина. Съгласен ли сте, че няма как да се контролира резултата от това, защото има очаквания 10 000 души да потърсят работа. Това е толкова. Единственият резултат е с реално свършена работа на общините, които ще изпълняват проекти. И за разлика от много други проекти, единственият резултат, който можем да видим, е когато човек започне работа, тогава ние плащаме на общината. 2020 година. Ще се строят ли жилища за роми? Няма такава програма за строение на жилища за роми. В част от програмите на Министерството на регионалното развитие в региони в растеж има общини, които имат възможност да бъдат подкрепени с така наречените социални жилища. Социалните жилища са общински и те са насочени към най-бедните хора. Но ще бъдат ремонтирани тези жилища с тези пари, нали така? В момента не може. Не са тези пари. Тези
втория компонент от 30 милиона. Ето, 39 общини искат реконструиране на социални жилища. Се кандидатствали за това? Те кандидатстват към Министерство на регионалното развитие, не към социалното. Разбира се, но от тези пари също ще бъдат взети, за да се дава за реконструиране на тези жилища, не така? Ако е необходимо, ако те докажат, че има наистина необходимост това да бъде направено. Значи от тези пари ще се ремонтират жилища, ще се дават пари за стимулиране на образование, евентуално хората да си намерят и работа 2020 година. Благодарим ви за това участие, заместник социалният министър Зорница Русинова, за поредните пари, които, да кажем, според вашите думи, ще се контролират как ще бъдат изразходвани. А пък и Цветелин Кънчев каза преди малко, че най-вероятно това ще бъдат поредните суми, които не е ясно къде ще отидат и дали хората ще усетят нещо от тях.